учители, скъпи гости. Честит празник! Днес празнуваме нашия патронен празник. Пейо Ярово, който всеки един от нас трябва да носи с чест. Тук на днешно тържество присъства общинския кмет на община Гоце Делчев, господин Владимир Москов. Председателя на училищното настоятелство, госпожа Ели Хаджиева. Представители на служби. Най-напред искам да им благодаря за това, че винаги ни оказва своевременна и адекватна помощ. Винаги, когато ги имаме нужда, се отзовават на нашите искания. Измина една трудна, но много успешна за училището година. Най-напред искам да благодаря на всеки един ученик, на всеки един учител, за това, че вложи всичко от себе си за развитието на нашето училище. И по традиция не съм многословен, но категорично на финала искам да заявя пред гостите, пред общинския кмет, пред представителите на службите, че за бъдеще нашите ученици, господин Москов, и нашите учители ще прославят община Гоце Делчев и България. Уважаеми господин директор, уважаеми господин заместник кмет Сарандев, колеги, господин Попов, общински съветник, най-сърдечно ви поздравявам с патронния празник. Знаете, че Пейо Яворов не е случайен човек и не случайно вие, вашето училище носи неговото име. Пейо Качолов Яворов е първият кмет след освобождението на град Неврокоп, град Гоце Делчев. Така че голяма чест е за всички нас, че вашето училище носи неговото име и, както каза господин Живко, трябва да го носите с достоинство, да прославяте училището. Разчитаме, че откакто училището е общинско, ще стане още по-добро място за учене в гимназията. Много разчитаме на екипа, на ръководството, на директора, на учителите, които преживяха през така трудни моменти. Но важното е, че има идея, виждане в каква посока трябва да върви училището. Може да се разчита напълно на подкрепата от общината във всяко едно отношение, защото вашата гимназия е едно от структуроопределящите училища, структуроопределящите гимназии за Гоце Делчев. Пожелавам успех на всички вас, много здраве и всеки да получи една сериозна подготовка, за да може да се реализира в живота, да получи сериозна професионална подготовка, защото на страната ни трябват и на града, и на общината, и на околията, и на района. Ни трябват сериозни хора, подготвени, а не хора за заплати или за дипломи и после в един момент се оказваме, че работите не се получават. Пожелаваме много здраве за много години, една хубава година и да се срещаме по хубави поводи за много години. Ако съществуването на хората е ограничено във времето, то животът на училището се измерва с векове и тук биографията се нарича история. Истинската идея започва с началото, с раждането на идеята за школото, защото дълбоката същност на един народ не лежи само в земята, която населява, нито само в вярата, а в езика, в словото на неговата просветност. Земеделските училища са първите професионални училища в България, възникнали след освобождението. Професионална гимназия по механизация на селското стопанство Пейо Качолов Яворов възниква през 1959 година по предложение на Боян Киселички от Министерството на земеделието и наследник на Държавното педагогическо практическо земеделско училище в град Неврокоп, открито през 1929 година съгласно закон за педагогическо образование.
откриването му се въвеждат нови традиции в образованието, съчетаване на теоретични и практически знания и умения. Днес отбелязвам 58 години от създаването на училище. Господин Живков, какви са промените в училището, след като в началото на учебната година вие поехте неговото управление? Заложихме на дисциплината на това да върнем учениците в училище и да им дадем това, което действително те заслужават. А именно знание, за да могат чрез тях да придобият знания, умения, компетентности, които по-късно ще им бъдат необходими за една успешна реализация в живота. Какво е мястото на училището в града след неговото 58 годишно съществуване? Специално в Гоце Делчев конкуренцията от средни училища е голяма. И това съвсем естествено ме кара и ме задължава да бъда в ниво. Категорично твърдя, че природо-математическата гимназия, управлявана от госпожа Божикова, е една от най-добрите гимназии на територията на Република България. Също и другата конкурентна гимназия, НПГ, създадена с много усилия и труд от господин Мигдин. Много силно училище, предпочитана дестинация за учене от ученици. И на фона на тази конкуренция сме и ние. Ще залагаме преди всичко на професионализма. Но това нашите ученици, завършвайки тук, да могат да се реализират успешно на територията на България, на територията на населените си места и да бъдат едни добри и достойни граждани на Република България. Да споменете някои известни личности в града, завършили средното си образование в вашата гимназия. Ако започна от господин Андонов, три пъти депутат, в парламента на Република България. Много са. Към момента не искам да ги споменавам, някои от тях да не се обидят. Не съм коментирал с тях, но ако ви прави впечатление, тръгвайки посока Огняново, от ляво и от дясно са обособени много автокъщи, много цехове, складове, бизнес, администрации, така да ги нареча, в които голяма част, 90% са ученици, които са завършили тази гимназия. И не само там. Това означава, че много успешни хора са завършили тук и са се реализирали. Какъв е вашият подход на образование, за да направите вашите ученици успешни? Най-напред любов към България, вяра в себе си и вяра в доброто. Това е единственото нещо, с което човек може да успее, слагайки на начално място доброто. И вярата в себе си, мечтите, които се поставят, трябва да бъдат смели и да се преследват до край. В денят на вашият патронен празник, какво ще пожелаете на екипа, с който работите, и на вашите ученици? Ще им пожелая една мирна, здрава и успешна година. Предстои ни много работа, много прояви, но и успех. В това съм категоричен. По ваша идея, в началото на тази учебна година бе разкрита нова паралелка. Какъв е интересът на учениците към новата специалност? Новите паралелки, които ще предлагаме за новата учебна година, са две. Едната е техник на електромобили. Прием за нея ще правиме само три училища на територията на България, което категорично заявявам, че е голяма чест за нас. И това не е без помощта на и подкрепата на община Гоце Делчев. Това е бъдеще в света. Участвах в Националната стопанска камера на едно събеседване, в което участваха професори и доценти от различни училища, най-много различни университети. Най-много бяха представителите на Русенския технически университет, които категорично заявиха, че нашата гимназия ще има помощта, подкрепата им и трябва да направим един такъв успешен план прием. Това е бъдещето.
А другата специалност, която предлагаме, тя е митническо и данъчно обслужване. На територията на община Гоце Делчев имаме много банки, представителства, офиси на банки. Доста хора са ангажирани с тази дейност. Включително трябва да спомена и това, че в близост е и гранично пропускателния пункт и Линден Ексохи. Това е предпоставка за една добра реализация. Ако съвсем естествено човек знае как да се реализира, какво да направи и как да постигне целите и мечтите си. Екипът на ТОП Преса ви пожелава успех, особено за тези нови идеи и специалности, които вие въвеждате като нов директор на училището. Благодаря ви, благодаря за подкрепата, която винаги ни оказвате. Обърнете се.